Сега поглед към Турция. Страната е в навечерието на инфарктни избори. Утре над 61 милиона граждани ще гласуват за местни органи на властта през следващите 5 години. Въпреки че избори ще се провеждат навсякъде в Турция, 31 март ще бъде вотът за Истанбул, коментират социолози. Общо 49 са кандидат-кметовете, което се случва за първи път в историята. Още сега от специалните ни пратеници Михайла Карабельова и Сафлана Алкюрди. Добър вечер от Истанбул. Часове остават до края на предизборната кампания. Ние се намираме на площада пред емблематичната джамия Света София, където и в момента можете да видите се провежда традиционната вечеря ифтар. Тук дойде и турският президент Ердоган, който посвети последните 2 дни на митинги в мегаполиса. Това е така, защото голямата цел на турският президент е неговата партия отново да успее да вземе контрола на града край Босфора, след като го загуби преди 5 години и Истанбул на практика отиде в ръцете на опозицията. Експерти тук са на мнение, че тази битка ще бъде на практика битка между опозицията и Ердоган, а не просто борба за Истанбул. А от това, кой ще седне в кметския стол тук, ще зависи и политическото бъдеще на цяла Турция. Повече разказваме в следващия репортаж. Битката за Истанбул е битка за цяла Турция, смята професорът по история Ченгиз Томар. Това е огромна битка и много стратегическа, освен това. От тази битка зависи политическото бъдеще на Турция. Това не са просто местни избори. Тук изборът е между Ердоган и Имамоглу. Това е борба за лидерство, а не за конкретна община. Освен огромният икономически ресурс, който притежава, градът край Босфор има и сантиментална стойност за турския президент, посочва професор Томар. Той е човек на Истанбул, роден е тук, обича Истанбул. Освен това, Истанбул е градът, който поставя началото на неговия път като политик. Но също така Истанбул е символично място. Почти 20 милиона души живеят тук. Който спечели Истанбул, печели Турция. А изходът от вота в Истанбул ще начертае и бъдещето на южната ни съседка. Ако Имамоглу победи, тази победа няма да е срещу Мурат Курум. Това ще е победа срещу Ердоган. Затова казвам, че това не е битка между двамата кандидати, а между опозицията. Всички казват, че ако Имамоглу победи, се очаква да го видим на следващите президентски избори. В същото време Ердоган твърди, че това са последните му избори. Според професор Томар, двамата кандидати за кметския стол в многомилионния град са коренно различни, а всички проучвания до момента показват, че борбата между тях ще е изключително оспорвана. Мурат Курум е повече технократ. Той беше министър. Свършил е доста работа. Докато Имамоглу е по-скоро политик от ранга на Ердоган. Партията на турския президент има голямо влияние не само в Истанбул, но Истанбул е последната крепост на опозицията. За новините на Нова от Истанбул, Михайла Карабельова.